Здравейте, почитатели на волейбола. Включваме се на живо от залата на Първа езикова гимназия в морската ни столица, където ще проследим и двубой от първия кръг на женското волейболно първенство Демакс Лига между домакините от Варна, ДКС и състава на Берое Стара Загора. Делегатът на тази среща е Стоян Петров, първи съдия Павел Гинев от Велико Търново, втори Людмила Любенова от Шумен. Ето и главните действащи лица, гостите от Берое Стара Загора в бели екипи. С номер 11 Виолина Николова, номер 6 Лора Славчева, капитан на отбора, 13 Йоана Николова, номер 10 Борислава Личева, 1 Анета Петрова, номер 16 Симона Кръстева, 7 Йоана Докова, 2 Майя Ангелова, 14 Мария Маринова, номер 12 Стиляна Чекарова, 3 Мария Георгиева, Мария Габриела Миличевич, номер 9 Мария Димитрова и номер 8 Мирослава Костова, треньор Диан Боюклиев. За домакините от Варна ДКС с номер 1 Ивета Станчулова, 2 Рени Георгиева, номер 5 Веселина Коцева, 7 Бояна Андреева, номер 10 Елизавета Иванкина, 11 Красимира Радева, 12 Светлана Ганчева, Светослава Ганчева, 13 Божана Димитрова, 14 Ралица Чакарова, 15 Кристина Колева, 19 Лорета Арнолдова и номер 20 Кремена Петрова. Вече се изигра и първият двубой от новото първенство. Преди около час, тук отново в същата зала, другия варненски тим Перун игра достойно срещу шампиона и носител на купата Марица Пловдив. Отстъпи с 0-3 гейма, но според наставника Пламен Николов, много силен матч на домакините срещу безспорния фаворит в родното първенство. Сега да видим какво ще направят отборите на Варна ДКС, които така са значително подмладен състав. След малко ще ви кажа и като параметри най-опитната състезателка е на 29 години. Това е Бояна Андреева. Сега обаче да проследим първия начален удар в тази среща. Той е за домакините от Варна ДКС, които са в спини спортни екипи. Изпълнява го Светослава Ганчева. По-опитни, по-хомогенни изглеждат волейболистките на Берое Стара Загора. Да видим в процеса на играта какво ще ни покажат двата отбора. Удар в аут и първа точка за домакините от Варна ДКС. Заради мерките за сигурност, знаете, че няма публика тук в залата, за съжаление, така че надявам се всички в ефира на Биоамби Спорт ТВ да станат съпричастни към един хубав волейболен спектакъл между отборите на Варна ДКС и Берое Стара Загора. Втора точка за домакините. Много е шумно тук в залата, затова се извинявам, ако повишавам малко тон, но и аз не мога да се чуя от състезателките, най-вече от резервите на двата отбора, които подкрепят бурно своите съотборнички на терена. Отново Ганчева сервира. Много неудобна топка тук и имаше опасност дори да се контузи Божана Димитрова. Първа точка за Берое. Сега на сервис застава Майя Ангелова на 17 години. В процеса на играта ще ви запознавам с данните на състезателките. Майя Ангелова на 17 години, 192 см, един от централните блокировачи на състава на Берое. Тя сервира при резултат 1-2 точки. Да видим какво е посрещането. Сега затрудни максимално Коцева. Равенство 2-2. Беше изненада Веселина Коцева. Да видим сега какво ще предприеме Ангела. Дали отново по същия начин. Доста голям щаб виждам тук и стабилна резервна скамейка в състава на Берое. Отново в Коцева. Този път тя се коригира. Опит за атака на Иванкина. По блока. Добре стреля. Хубава защита. И въпреки намесата на либерото Кристина Колева. Трета точка за Берое. От 0-2-3 поредни за Старозагорки. Каква серия ще направи сега Майя Ангелова. Не е толкова труден сервиза, но ето отново виждате несъсредоточено посрещане. Четвърта точка за Берое. Наставник на домакините и легендата, бих казал, на не само на варненския народния волейбол Ставри Димитров. Доаена, така да се изръга, за момента спокойно наблюдава, въпреки двете грешки в посрещането на домакините. Продава серията на Ангелова сега.
успява да се справи Коцева. Да видим какво ще предприеме. Блокада срещу Станчулова. Възможно за Варники. Тук отново неразбирателство. Бояна Андреева би трябвало да поеме там отговорността като най-опитна. Пета точка за Берое. 5-2. Ще успеят ли да прекъснат тази серия, Варненки? Може би и напрежението като първи двобой в елита. Сега удар по блока на Станчула. Успяха да се справят с Старозагорки. Атака тук на Чакърова. Възможност дали ще успеят да се организират. Не успяха. Отново възможност за Берое. Не реши да атакува. Само прехвърли топката Чакърова. Това прави сега и Станчула. И точка за Варна ДКС. Не са съгласни в лагера на Берое. 3-5. Виждам, че като асистент треньор в щаба на домакините Александра Зафирова също е една от легендарните волейболистки от близкото минало. Сервис за домакините. Божана Димитрова изпълни. Сега обаче е много добра контра тук и шеста точка за Берое. Този път на сервиза Селена Чакърова ще изпълнява. Също на 17 години, 195 см диагонал. Да видим сега нейното изпълнение. Останете в шестицата на Бероя, като либеро е Йоана Докова с номер 7. Да видим това разиграване. Отново Станчулова ще се опита. Не, Божана Димитрова. Тук добре насочи топката по диагонала и четвърта точка за Варна ДКС. Останете за Бероя с номер 13. Започва Йоана Николова на 23 години с номер 3. Мария Габриела Миличевич само на 14 години. С 6 е Лора Славчева, капитанката на Старозагорки. Сега обаче видяхме, че не се справи по най-добрия начин. Именно капитанката Славчева сгреши тук 5-6. И Ивета Станчулова на сервис за домакините от Варна ДКС. Добро посрещане от страна на Миличевич. Лесна топка тук за отиграване. Успяха обаче да се възползват варненки. Сега добър блок двоен на Иванкина и Андреева. Отново добра игра на Иванкина. На мрежата този път успя да пробие блокадата Чакърова. Продължително разиграване. Видим кой ще се възползва най-добре. И тук не се решиха да рискуват. И точка за Варненки. 6-6 равенство. Импулс в играта на домакините. Не е доволен наставникът на Старозагорки. А последната в стартовата шестица за състава на Берое с номер 11 Виолина Николова, също много опитна, 29 години, 1,89 централен блокировач. Този път буквално подари топката на съперника. И грешка, непредизвикана грешка тук за Берое. И Варна ДКС отново повежда в резултата с 7-6 точки. На сервис отново Ивета Станчулова. На 23 години нападател 188 см. Много хитро сега Лора Славчева пусна топката, обаче тук веднага са риски сигнал на Павел Гинев от Велико Търново. Сега Славчева иска обяснение от първия рефер. Получава го, но точката е за Варненки. 8-6. Останалите, които са с номер 10 за Варненки, украинката Елизавета Иванкина, само на 16 години, разпределител, т.е. център, простете, разпределител. Сега не успя по най-добрия начин. Справиха се, обаче добра игра на Коцева в защита. Възможност отново. Отлично изпълнение на Веселина Коцева. Девета точка за отбора на Варна ДКС и очаквано реакция от щаба на Берое. Прекъсване за тима от Стара Загора. Виждате в момента наставника Диан Боюклиев. Дава на наставления. Предполагам, спрямо и резултата едва ли е доволен. Направиха добра серия, но след това допуснаха 5 безответни точки. Ставри Димитров, хладнокръвен и спокоен,
останалите, които са на полето за домакините, освен Ивета Станчулова с номер 1, Веселина Коцева на 20 години, нападател 178 см. Опитната Бояна Андреева с номер 7 на 29 години, която е в случай като диагонал 190 см. Младата Елизавета Иванкина само на 16 центъра, 182. Светослава Ганчева на 22 години. Другия център 192 см. И Божана Димитрова с номер 13 на 19 години. Също в ролята на разпределител. Изпълнение отново на Станчулова. Тук топката излизаше в аут. Имах възможност да наблюдавам точно по правата, но реши да все пак да играе с топката и сбърка съседателката на домакините. Сега сервис за Берое. Мария Габриела Миличевич, само на 14 години. 189 см. Един от центровете на Берое. Явно с голямо бъдеще ще ми се гласува такова доверие на такава крехка възраст. Не особено силен сервис. Но Коцева реши по правата. Може би да търси и пръстите на блокадата. Не успя обаче. Осма точка за Берое. Отново Миличевич. Станчулова доста разконцентрирана. Не беше толкова силен сервиза. И отново ново изравняване. 9 на 9. Три поредни точки след изпълнението на Миличевич. Не е трудно толкова труден сервиза, просто ако по-концентриране, трябва да са момичета в сино. Отново не е особено убедително посрещане, което затруднява и вдигането. И 10-та точка за Берое. Така е във волейбола. Поредица от грешки и виждате какво става. А Ставри Димитров веднага реагира след 4 поредни точки. Сега пък прекъсване за домакините от Варна ДКС. Опитният треньор, да видим какви корекции може да внесе сега при младите си възпитанички. Тук имахме информация, че трябва да видим две по-опитни съседателки в редиците на Варна ДКС, но явно в някои следващи двобои, може би, административни. Така бих нарекал проблемите, но поне до момента се държат достойно момичета на Ставри Димитров и Сашка Зафирова. Продължава наказателната акция на Мария Габриела Миличевич с номер 3 за Берое. Да видим сега дали си взели поука при посрещането варненки. Този път добре изигра по блока Коцева. Ново равенство 10 на 10. Кристина Колева, либерото на домакините. Така би трябвало да бъде сега. Тя е дадена почивка. Забрах да спомена и кондиционния треньор Калин Стефанов на домакините, който се грижи. Сега малко попресили Иванкина и подарък за Берое с номер 11. Виолина Никола е една от най-опитните на начален удар. Добро поемане тук на Костова. На Кристина Колева, простете. И много хубава атака. Изненадаха, може би, тук Беройки. Много равенство. 11 на 11. Бояна Андреева на сервис. Най-опитната в редиците на Варна ДКС. Добро посрещане. Да видим какво ще измислят сега. Добре скочи. Блокирано от ръцете на Светослава Ганчева. 12-та точка за Берое. Така, върна се настроението в лагера на Старозагорки. А Ставри Димитров най-вероятно мисли поредната схема. Виждам сега, че обяснява на младите момичета. Ами равностойно начало, такова си пожелахме. Оспорван двобой от първия кръг на женското волейболно първенство Демакс Лига, където участват 8 отбора. Разбрахте вече първия двобой от програмата.
в залата на първа езикова гимназия. Другия варенски тим Перун стъпи на шампиона и носи на купата Марица с 3 на 0 гейма. Останалите отбори в първенството са столичните ЦСКА, Славия, Локомотив и състава на Казанлък. Този път на сервис е Лора Славчева, капитанката на Бероя. Станчулова, добро поемане, отново има възможност, реши да играе късо. Не е най-правилният ход. Старозагорки също не рискуват. Сега обаче много добре по блока Станчулова. И отново варненки излизат напред в резултата. 12 на 11. Равенство, т.е. 12 на 12. Много неточно изпълнение тук от страна на Коцева. Малко лежерно подходи към изпълнението и поне метър в аут. Йоана Николова сега на сервис и тя връща жеста по същия начин. Поредното равенство в този гейм. Точка за точка, гонитба в резултата. Какво по-хубаво от това в този първи кръг. Да видим, младежката формация на Ставри Димитров показва зъби. Доколко обаче ще успее да издържи. Сега след отново до това добро изпълнение. 14 на 13. Начален удар Светослава Ганчева. За съжаление, нейното изпълнение. Отново Майя Ангелова се връща на началния удар за Бероя. Помните каква серия направи тя в началото на гейма. Неразбирателство тук в състава на Старозагорки. Не предизвикана бе тази грешка. Доколкото успявам да видя от тук, 15 на 14. Сега къса комбинация за Берое. Справиха се варненки отново. Отлична игра на Стивета Станчулова по блокалата. 16 на 14 за Варна ДКС. В много важен момент успяват да победат в резултата. Този път неточно изпълнение. Номер 12, Силяна Чакърова. На начален удар. На 17 на 15 и Ивета Станчулова е тази, която ще вкара топката в игра. Как ще развият атаката отново по блокадата. Този път добре се справиха Старозагорски. Веселина Коцева опита по правата. Няма докосване, което означава 16-та точка за Бероя. Начален удар сега за Бероя. Отново Мария Габриела Миличевич. Добро посрещане. Ще развият ли сега възможност за атаката? Не се справи добре тук Санчулова. Нова възможност за домакините. Обаче по-настойчива на мрежата беше Йоана Николова. И поредното равенство в този гейм. 17 на 17. Смяна. Сега виждам Ставри Димитров. Предприема смяна. Красимира Радева.
Това е наследничката на Сашка Зафирова. Ще се появи в игра в ролята на разпределител на мястото на Божана Димитрова. Опитва се по всички възможни начини Ставра Димитров да поддържа интригата в този гейм. Много трудна топка за Коцева. Нямаше как. Остана под нея близко до антената. И отново Берова излезе напред. 17 на 18. Да видим колко ще продължи серията на Миличевич тук. И той изненада тук либерото. Кристина Колева, 19-та точка за състава на Бероя. И Ставри Димитров отново ще вземе правото си на прекъсване. Вижте, на приливи и отливи, но нито един от двата отбора не може да се откъсне повече от 2-3 точки. Така че гейма все още е завързан. Че успеят ли варненки отново да се върнат в играта в тази първа част. Много е важно и от току-що влязата Красимира Радева. Дали ще успее да разнообрази по някакъв начин играта. Да влезе бързо в игровия ритъм. Отново Миличевич на сервис. Добре обърна фронта на атаката. Изненада тук, въпреки че на двойна блокада, добре се справи Бояна Андреева. 18-та точка за варненки. Сега Иванкина на начален удар. Да видим дали ще рискува. Да, затрудни либерото Йоана Докова, която, за да обележим, също само едва на 14 години. Ново равенство в резултата. Остана под топката Радева и 20-та точка за Берое. Тук е важно в решителните точки вече. Сега Йоана Докова ще си почине малко след грешката, която направи. Отковарен сервис с помощта на филето. Шанс Виолина Николова бележи 21-та точка. Девятнадесет на 21. Трудна топка. Успяха да се справят тук с Розагорки. И тук отново мал шанс за домакините. 22-та точка за Берое срещу 19 на Варна ДКС. Все по-близко с Розагорски до спечелването на първия гейм. Отново Виолина Николова. 29 години. Една от най-опитните. Много млади и надежни състезателки и двата отбора, особено при Варна ДКС. Сега да видим какво ще измисли Радева. В случая нищо. Определено не е най-доброто включване това, което се очакваше от Ставра Димитров да промени. Все пак Красимира Радева е само на 17 години. Отново Виолина Николова. Не особено добро посрещане, но пък много добре се реваншира сега Станчулова и бележи 20-та точка за варненки. Срещу 23 на Берое. Начален удар на номер 7 Бояна Андреева. Възможност за Берое.
Справиха се и тук, ще успее ли поправата? Не, справиха се и домакините. Да видим сега. Добро изпълнение и в този момент отборът на Берое вече е съвсем близо до спечаването на първия гейм. На сервис е капитанката Лора Славчева в най-може би подходящия момент. Да видим, ще се опеят ли да се измъкнат от тежката ситуация варненки. Радева. Бояна Андреева. Топкаут. 21-ва точка. Добро изпълнение. Ще успеят ли Берое сега да затворят тази част по блокадата на Ивета Станчулова и края на тази първа част. Отборът на Берое успя да наложи волята си с 25 на 21 точки. Така че кратка пауза преди началото на втория гейм и смяната на игралните полета.